Явно обаче поради тези причини не могат да дочакат, което ги принуждава да влязат в съда в края на 2011, началото на 2012 година. И главно с цел не да като се води делото по Закона за отговорността на държавата, а за да подсетят съответните институции за своя проблем. Между другото, искам да спомена, че това не е само техен проблем. Това е проблем на голяма част от софиянци, които са засегнати от реституцията по земеделския закон. Затова, защото обезщетяването с земя на територията на София все още не е стартирала. Повтарям, тя не е стартирала, въпреки че този проблем трябваше отдавна да приключи и той за провинцията приключи 90-те години. Така че нещата на този етап са следните. Хората от бившите собственици и техните наследници от заличените вече населени места Калково, Шишманово и Горни Пасарел са направили едно гражданско сдружение Искър, което е, може да се каже, неформален, т.е. формален правоприемник на съществувалото от 1998 година неформално сдружение със същите цели да подпомага своите членове в тази им неравна, бих казала, борба с държавата. Това сдружение със съответните заявления, молби и по всички възможни законови начини се опитва, включително с писма до Народното събрание. През всичките тези години, за да може да изпълни буквата на закона. Например, този проблем с параграф 4 събеседник кмета на в конкретния случай се конкурират с правата на ползвателите, на които са раздавани земи за ползване по 76-то постановление на Министерския съвет и по много-много актове на Президиума, на Бюрото, на Министерския съвет, Народното събрание и прочее. Всъщност най-много земи са раздавани именно на ползватели в тази територия.